Аз съм Вики. Аз съм Илинка. И ние сме от Косе Босе Габрово. Това е нашия пръв клип и ние днес ще разопаковаме неща от Jumbo, които сме купили, за да обновим още повече нашия прекрасен парти център. Или да зарадваме някои от децата, които ще са тук при нас. Да започваме да вадим. Почвам от древните нещица. Тук съм дава едни книжки за по-малките. Уча се да споделям, уча се да казвам истината. Много хубава поредица, с която децата могат да научават по-важните неща. Естествено с помощта на родителите. Вътре има приказки, които са написани много лесно, за да може децата да ги разбират. Това е за по-малките деца, цветовете. Тук естествено за нашите по-големи принцеси, за младите господа, които обичат коли и мини Мики Маус, моето текство. Не знам дали И от моето и от твоето. продължаваме с няколко платна за рисуване. Ние ги използваме за рождени дни. Точно как може да влезете в нашата инстаграм страница и да видите клипчета от рождените ни дни. Това е специално за Вики, за да прави по-забавни игри и естествено да измисля нови, различни от на конкуренцията и от на другите с зарчето. Само да ви кажа, че и аз не знам какво има от тази чанта, защото Илинка си извоюва ходене до Jumbo за рождения ден. Да, ма изводът си ходим и сама да обикаля, това е различно. Да. Това е по-практично за нашата работа. Разноцветни покривки, за да правим тематичните партита още по-хубави. Страхотно червени нямахме и жълто също нямахме. Продължаваме след тази лента, използваме я, за да правим подаръци за децата, отново за рождени дни. Ето това е скицник, защото не всички деца обичат да осветяват. Повечето обичат сами да създават и сами да творят и сами да рисуват. Затова ето бели листи, на които да показват какво обичат в момента и какво рисуват. Имаме също така любимите пъзели на децата, които са дървени. Те са за най-малките, защото са с по-големи части, по-малко части и естествено дървени, което в момента е по-добре от гледна точка да не ползваме толкова пластмаса. Окей, биха издържали много повече време. Да, и издържат по-дълго. Те са много сладки, особено тези, които са плодни. Още малко подаръчка за децата, за по-малките им деца, защото тези книжки са много хубави и показват цифрите, плодовете, тази е за числата, тази е за животни. Малките деца до 3 годишна възраст наистина много ги харесват. Това са подаръчета, които правим на децата за техните рождени дни или някаква слагаме в изненадите за гостите на рождените дни. Естествено имаме кегли, защото всички деца обичат да ги събарят. Да. Много са шарени, цветни и доста хубави, доста добра пластмаса, биха издържали и на по-опористи деца. Ето тази магнитна дъска лавлин, тя взех, защото ми се стори много интересна и тук в нашия град не съм виждала много такива. Също за подарък за някои от рождениците, които си направят рождения ден. И като сме подхванали темата за рождените дни, за нашите рождени дни предлагаме и услуга пинята, която е пълна с бомбони естествено, но и с играчки. Тук имаме един комплект, който е с 50 различни играчки, които са специално за пинята. Имаме йо-йо, топчета и дори неща, които аз не съм виждала. Да, скачащи жаби, Пумпали, най-различни неща, които са трудни ще им харесват на децата. Май продължавам пак с темата рождени дни, любимите им свирки. Даже и за родителите, които естествено се струва нехигиенично, ние ги опаковаме единично и ги подаряваме в края на рождения ден, за да може всяко детенце да си ги ползва и в къщи и съответно само то да ги използва. Следващото нещо е ето тази красота за момичета,
която ще използваме за подарък за някоя принцеса. Това е диадема с маниста и 2 кривички. Много е симпатична, даже за мене, но ще е за подарък. Ето тази джиджавка, въпреки че сезонът на балончетата приключва вече, вместо истински телефон, друго си е да си правиш балончета с iPhone. Розов. Розов. Продължаваме с малко скучните неща. Имаме чаши, естествено. Може да правим кули от тях. Да, така е. Те са цветни, защото и правим тематични партита и биха влезнали във всяка една тема. И нещо, което можем да използваме за по-възрастни родителите, защото са с много красива окраска, златисто. И са по-изчистени. Сега това са ни покупките от Jumbo. Наближава 15 септември, но ние строго сме в лятото, така че очакваме ви за рождени дни, имаме още много подаръци за всички деца, не само за партите и рождени дни, а и за гостите на заведението, които искат да си играят при нас. Благодарим ви, че гледахте това клипче. Надяваме се да ви е харесало, да ви е било полезно все пак и очаквайте още включване от нас. Ще има продължение. Да. Чао! Чао!